вече съм confused. Трябвало на 1 километър ви получих achievement. Аз съм Юсейн Болт! Тук съм верно confused. Ти къде си, бе? Climbing. To fall properly, you need to get high. This instructional video was prepared for every... Веско не си high enough. Точно това щях да кажа. Трябва да сам пушиш, за да се пребиеш. Велика мисъл. Добре, дай да започнем от начало. Айде, скачай, бе, ева. Безнадежен случай е това. Съжалявам, че трябваше да уитнеснеш как падам. Веско, спокой. Аз тук чилвам, ям си. Do you ever wonder what's going on inside all of people's mind? But not really. Не падай, мама ти деба! Не падай, бе, мама ти деба! Веско, ти си аутист. Това го знаеш от години. Веско, просто си техни тайма, елото. Браво. Браво. Yes! Ай сега, слизай надолу. Не, не. Денисе, закарвам те в тъмна и мрачна уличка. Чаква това. Чакай. Май трябва да обиколим тука. Let the game begin. Май от тука трябва да се качим първо. Абе бе, майка му да ева. Брокли! Веско, това не беше, че е възможно. Аз ли нещо не го разбирам? Това нещо може би е възможно, защото може да скачаме. Трябваше... Да ни се подай Трябва да въка. се бусна. Да, подай ми въка. Просто ми вземи ръка, вземи ми главата. Не мога да те хвана. Не! Фанахте аз. Айде, скачай бе!
And his name is John Cena. Та-та-та-та. Let's go. Ох, по дяволи! Даваш ме, Джак! Не искам да умирам. Опа. Опа. Не ме пускай. Когато Митю Пищова казва, че ще ги поби като види на сухо, си представям това. Веско, какви ги вършиш, бе? Какво правиш, бе, Веско? Не виеш ли битбокс? Опа, без да искам. Не мога да те пусна. О. Ух! Конче. Нещо си удари главата. Фани ме за главата. Опа. Last Christmas I gave you my... Браво, Веско. Добре, сега как? Сега пак. Чакай, чакай. Я стой. Веско, Я ме пусни. чакай. Я ме пусни. Добре. Седя на едно място. Искаш да я бъде, брат, наказателно. Виж. О. Не. Пусни се, за да не паднеш. Айде бе, помагай. Давай, можем. Стига си бе, фейсфаквал. Не. Не, аз отказвам, това е най-свежната игра, която някога съм играл. Не. Подай мъчичка. Не. Денисе. Аз те заебавам. Всъщност не мога да те заеба и да искам. Ще трябва първо да се бусна. Фани, дай главата. Помислих, че те тегна с невидимо въже. Не мога да разбера дали съм те хванал. Айде бе, айде. Ще умрат, задавен. Правят ярки и... Веско, отиш ли съм? Да. Защо се държиш? Денисе, не мисля, че като ми дъпаш главата ще си решим проблемите. Скачай, Лав ти ме десен. аутист. Лав десен бутон. Учи Лав десен и си отнесен, давай. Абе, бав само майката. Дени се стои на едно място, ще се бусна. Ихи, колко лесно става. Скочи един път. Скачай. Това съм аз дискотеката. Вие ще каза граждан мацките. Ляво, дясно, ляво, дясно. После...
В туалетната. И почва ми пае смучки. Това трябва да е sexual assault, не може. Да, е така като... А това тук е сцена, как аз държа някой приятел, който е пиян на куче и го закарвам до вкъщи. Денис се седи на едно място, скочи ми върху главата. Веско, drink and drive. Drinking педерайф. Трябва да дойдеш от другата страна. Другата страна е по-ниска. Моя страна, моя Българио. Де сега се кача аз? Не, засилваш се и скачаш директно върху мен. Добре. Сега ще скоча и ти ме хващаш, когато дойда. Опа! Бой да ме хванеш, когато скочи. Фак. Давай! Какво ли си мисля, че паят съседите ви? Така е, добър въпрос това. Тежък VR, помня. Агресивен мата. Давай му да дебеля! Още един път! Давай! Браво, бе, Веско. Виж как ги направихме сега. Изи. Ако ти фейлнеш този джамп, няма ти проговоря повече. За малко падна. Ще паднеш. Че. Олеле, полет. Натам, Веско. О, окей. Ако фейлнеш този джамп... Мъкни, че ми става смешно. Ще взема да те изкарам извън мапа. Ще ме изкараш извън нерви, Веско. Давай, бе. Я ти стой, този път аз ще скоча. Веско, ти си много неефективен. Как не съм, бе? Денисе, трябва... Виж, трябва да се захванеш малко по-нависоко. Като си Денисе, как съм хван сега ела зад мене и скачай. Сега съм 1 милиметър по-високо, следователно ще успееш. А що не пробваме от тъгъла, ама има 95% шанс да се пребие. Ако се пребиеш, ще пълен олигофен. Давай бе! Давай! Let's go! Easy. Ами, Веско. Ела тука. Цъкни Y да краучнеш, да ме фаеш по-лесно. Не можеш да краучваш. Абе с Y можеш да краучнеш. Кой е Виждай Y? се. Когато падаш е така, имаш един бутон, с който можеш да фейк детнеш. Да, ама аз самата фана така, аз така не мога да се движа. Ела, Веско. Чакай, ще гледаме филм. Climbing higher. To get even higher, Huh? you need to jump What the before fuck? grabbing the edge. Raise your Опа. hands running toward the obstacle. Jump to grab the edge. Как се рънва? Аз дори не знаех, че може да се рънва. Walk forward, releasing the hands. Practice timing and use the momentum. If you don't release hands, you will make a fool of yourself, like saying goodbye, shaking hands, and walking away without releasing your hand. Etiquette says never do that. Изгубихме филма. Никога повече може да използваме този туториал. Така, Денисе, падам така и сега... Денисе, хвани ми аката. Добре.
Виж, не си много ефективен в това. Не си тренирала, ще получиш херния. Добре, да ставам така, обаче 1 милиметър по-надолу. Така, то път трябва задължително да те хване, иначе се пребивам. То път то тръгна назаде. Айде бе, напеде застани бе, олигофарен. Те са го направили да не пада. Фани ме. Какво правиш? Имам катевица в гащите. Виж, колко просто те вземай. Дърпай, мама ти деб. Помогни ми! Приятел в нужда се познава. Приятел в нужда се познава. Когато сме в тежки моменти, може да разчитаме на приятели. Ай слизай от начало. Абсолютно аутист, не мога да си проговоря повече. Ай слизай от начало, не се прави на кифла. Денисе, заградих ли те въгъла? Ай, скачай. Ай, скачай. Не. Знаеш какво? Трябва да се научим как да го правим правилно. Това не е правилно. Трябва да гледаме нагоре. Ето. Ето. White guys and white girls hanging from the building. Чакай, Веско, чакай. Пази се. Батма, хопо отнема, да. О, ето е. Точно така. Да знаеш, Денисе, ако някой приятел виси на парапета от 4-ти етаж, така може да му помогнеш. Какво правиш? Благословихте с великия буст на Не попа. слагай името на Господ на това, ти ненормалник. Денисе. Ние сме двама дърти монаси педераси. Ай са помагай бе! Ще вземеш да паднеш. Disabled guitar. The silent kid in class. When you ask me why I don't play sport, that's why, because I'm disabled. Ела с две ръце ти панах тъпата кратуна. Ема майка ти да ема. Айде, скачи. Веска, защо пак го правим така? Абе, играем на прескочи кобила. Не! Ти ще... Децик, падна жестоко. Денисе, отворих си чата. Натиснах Т вместо Y. Няма се връщам, не. Не. Бре, това genuine ли не виж, че е възможно?
Искай да ти помогна, защото си малко дисейбълт. Абе, мога и сам. Аз съм голямо момче. Айде бе! Аз съм до теб. Абе, би му майката, ден се го духаш. Това не ми картуната с две ръце, бата. И не ме еби само. Не. Може да Без паднах, ама се вдигнах. Извинявай. На възраст съм, мускулите ми отказват. Аз просто спам и една в десен бутон, не че искам да те... Айде! Давай, давай, скачай върху мен. Ще паднеш. Не бе. Държа те, приятелю. Виж ли ме, Денисе? Хем душа човек... Хем душа човек и го пребивам. Хем душа човек и го пребивам, хем се булствам. Това е комбо. Удай си главата от стената. Това е ефективен начин да се булсне. Денисе, не мога да стана. Не мога да стана, като ме държиш. Още малко. Още малко. Не, ще падна. Днес, ако паднеш още веднъж, ще ми падне камък от сърцето и ще се самоубия. Не ти ли олеква, като ти падне камък от сърцето? Защото си умрял, ма. Ще разбера, че остават левела. Веско, какво правиш? Ти не мислиш... Ти мислиш индивидуал. Не. Айде, дай майчичка. Не. Веско, не ме пускай, Веско, не. Сега ще те пусна, да знаеш. Абе, я давай поводи, че ми писна. Не. А Денис, тук можеш и сам да сбуснеш милото. Да матизиваш. Малко надолу и после нагоре. С мишката си играеш. Малко нагоре, малко надолу. Да. Сега ще демонстрирам. Ти си на контрол... Да, именно, аз това ти казвах. Че можеш само... Абе, така се правило, бе. Не! Веско, ако се обърне и си паднал. Бях паднал, ама докато се обърнеш, всичко се оправи, всичко беше... Не! Джъмпнах 1000 пъти. Смятай колко сме деградирали, щом съм джъмпнал 1000 пъти. Не! Вземи ме хвани, че ме е страх. Не! Седя на едно място, скача ми върху главата. Нямаме друг извор. Абе, какво гледаш надолу? Стия си ми гледал газа. Не. О, let's go. Подам ти лъка, бе. Гей на саван. Чакай. Че не мога да се изправя, ватер. Опа. Хей, Скоро ме допи на бе, кола. хей ги двете ни слушкат най-добре. Де ни седи ето така, а Веско Веско, ще не отида да и се... Веко и ще застрелям всички там, разбираш, включително и теб. Добре. Ебал се.
Гледай са. Погледни надолу са. Заеби! Това е изключително... Помощ. Гледай са. Бум. Веско. Мускулите ми. Ти нямаш такива. Не, ти си useless. Ти пасено ми помогна много. Веско, дръпни ме. Просто ще ме дръпнеш. Ляв десен бутон, Пави, ляв десен бутон с ръцете. Бързо. Докато скачам. Пой да се хванеш за стената. Гледай надолу, гледай нагоре. Че, ще се уига. Уига. Давай. Чукай тази стена. Чекай. Още малко. Айде бе! Толкова спорт не съм правил през целия ми живот по-физкултурно, колкото тук за 10 минути. Айде бе, вземи се хвани бе! Не става, бе, Веско, не знам ти как го направи, мамка ти да е, бе. Знаеш ли какво? Сега ще ти покажа как става. Я дай да се помня. Да, перфектно. Как го правиш това с ръцете нагоре, не разбирам. Гледам нагоре с мишката. Гледай, като гледам надолу с мишката не хващам нищо или хващам долната част. А като гледам нагоре и като скоча лекичко, почти ми сият ръцете до малко над еджът. За малко падна. Дени се, качвай се. Бусни се с моя Моля? Видя ли карта удавих с глава? Да, бата, газа. Аз сам почти успях ела да ме хванеш за всеки случай. 3 hours later и още има. Нищо, Веско, важно е прогреса. Добре, че съм аз да ти давам булс с глава. Да. What the? Не. Бутам те, Защо давай. Бутам те, гледай да не паднеш. Че тук вече си е бал майката. Верно, ако паднем, ще трябва сменяме ле. Къде си тръгнал, бе, момче? Аз съм експат. Между другото, забелязваш ли как когато единия стигне нагоре, другия има магическа сила сам да се полъпне? What the fuck? Easy. Easy skins, easy life. Easy. What? Дени се да те е метнали. Да, Веско. Маля, Веско, ако ме метнеш, ще ти метна живота, бе. Дени се, мисля, че трябва да бекъпнеш влака in the other direction. Тук обаче май има някакъв джъмп през стената.
Според мен трябва да се буснем на влака и оттам. Опа, не съм на правилния път. Не дей. Трябва да се качиш нагоре. Опа! Айде бе, то влак е 100 грама. Мале, с клавиатура и мишка това нещо е много по-лесно. С контроля си някакъв disabled. Знаеш ли, че краварката е в левия ъгъл, Денисе? Абе, какво? Нещо внимава, какво правиш? Внимавам. Опа, бе, тук, не дей, ще слушам обеща. Добре. Денисе, приготви се вече, които след 3-2-1. Защото аз нема успея. Ще успееш, вярвай. Вярвам. Бро. Не ми харесва, не ми харесва. Знаеш ли колко е часа, Денис? Слушай са. Абе, да, Пусни ме! когато... Харесва ли ти така? Харесва ли ти така, буклук? Ти се баваш. Ти си аутист, бе. Денис е последния педерас. Последния е педерас. Дропна го. Дръпни ми просто. Да ти се изпълни Виж. в лицето. Скока на лава. Фак. Пате... Чувствах си като Левски. Ако мисията с влака нямаше мотори. Let's fucking go. Иска чик 100 метра. Веско, внимай с това. Защо се движи? И ловец съм, и рибар съм. Дебре. Добре, айде без това сме бели хора, в буквалния смисъл. Искаш ли да подпишем мир за следващите 20 секунди? Не бе, ла, не направим. Добре, къде трябва да ходим? Влака ли? Кирелвам го. Въпросът е аз какво да правя са. Веско, не съм сигурен дали трябваше да го дирелна. Ще се помня да скача при теб, ама едва ли ще успея. А, мога. Не ми се скача, иначе бих те блъснал. Не се знаеш ли, че белите могат да скачат, има такъв Трябва да филм. се качваме заедно. Върху себе си, разбираш. Fuck this mission with the train! Fuck this goddamn train! Рънваме трейн на трейна. Running train, колко човека правят генгбенг, че да е трейн. Това трябва да е брутално, че да е като трейн.
Да има ефенция стрейн. Седя на едно място, скачай просто. Дей се... Безполезен аутист. Не. А. Изи. Но влака е деревнат, не мога нищо па. С каквато че идеята. Ела, Веско, трябва ми помогнеш. Дръж се, Денисе. Дръж се, Денисе. Идвам. Освен ако не тежа много на камъка, тогава няма да дойда. Чакай, Веско! А Денисе, искам сега ти да дойдеш за мен. Чакай, ще дойда да те държа. Да ти държа камъка на живота. Успя ли? Успях. Бегам за живота. Окей, лайн ап се. Бум! MF Doom. Готов ли си, Веско? Идваш. Не мога да дойда. Ама нещо се и въпна. Тъй, че ако се... Чисто хипотетично, ако се фърля, дали ще ме върне назад? Не бе. Веско, не бе, човек. Как бе? Окей. Когато има сейвинг, означава, че не е нужно да довършваме. Чаленджи двамата. Не се ти така ли качваш събите? Подскачаш и шалалалала. Щастлив от живота. Мерси, бати кавале. Денисе готи на къща. Чупи го. Да, Готи ти на къща, помогна. вика. Веско, това е къща на майка ти. Де, мамо, те, мамата. На вазелина. Рейдж куитваме на GTA ли? Веско, това си ти като се ядосваш, бата, в CS. А ти си ти. Това си... Денисе, така става като ме убиеш на 20 пъти в CS-а. Ядосан съм и на реал лайфа ще те убия. Веско, спомни си за добрите времена. Спомних си, за това ще танцуваме. Денисе, не се те лъжи, щупеното носи щастие. Фърли го. Мяташ такло по хората ли? Пред блок. Фърли. Давай. Щупих си кръста. Чакай, къде си? На входа. Кой вход? Веско, не ми кажа, че... Денисе, познай къде съм. Погледни през прозореца отляво. Виждаш ли ме? What the fuck? Мама ти дева. Не, го Така бусни ме. Я скочи пак да се бусна. Добре, майка му дева. Може, брат, да ми дивана. Охо, и дивана може. Бре. Веско, ти така не мърдаш дивана, бата.
Чакай да видя. Чакай, трябваше да пипаме възглавниците, май. Да гледаме под тях. Но тук има дистанционно. Това нещо тук черното. Е дистанционно май. О, май щупихме малко телевизора. Това черното нещо, ама не мога го хвана. Ама телевизора малко. Нищо, Веско, ще го изправим. Дай да организираме всичко. Денисе, ти си ебати мангала. Ела, помогли ми, Веско. И свикат магали, трябва да взема тежко желязо, ела. Вземи го от другата страна, така. Е, така, мата ти е морък. Денисе, стъкнах си крака. Ти я бавиш ли се? Стъкнах си крака, помогни ми. Виж ли колко съм щастлив? Не. Още ли си стъкнат? Никога не съм бил стъкнат. Обаче ти, знаеш ли какво ще се случи с тебе? Какво? Нищо. Не моля я фана ето и чудо и да ти го забия. Имам нож. Виж какво правим, брат. Вземи тъпото дистанционно. просто. Ма, вземи и включи тъпия телевизор. Хасане. Пата, не знам дали работи още. Май трябва да тук. Ден се има изход тука, бе, олигофавен. Аз директно чупа прозорец. Дай да щупим с дивана прозорците. С дивана ще щупим прозорци. Коне да се булснем с това. Виж ли как лъскам? Виж ли как лъскам? Чуваш ли звука? Чуваш ли звука? Чувам. С какво правиш, бе? О! О, бе, глупен! Аз съм ебати фитнес-джията. Ка се набивам. Пай, багрите! Бате, щупихме си 5 кокали, бате. Остеопорози. Надя се. С какво правиш с ръката си, бе? Нещо... Айде, бе! Веско, you're way too fire.